имаше... Ти пай тука нагоре, сега има прекъснат път на Байкушевце и паднал мост. Бучеше, страшно вода вървеше тук. И е това е. Всичко отнесено, племнята там и колата тук долу това и така. Бучене беше. Железата тракаха все едно, два самолета се сблъскаха. Част отгоре и от горната къща голямата кола дойде. И двете коли нашите. И с дървата. 10 кубика дърва. Няма нищо нарязаните. Това е добрата новина, че за момента нямаме такива сигнали, нямаме пострадали хора. Отгоре.